Историята, с която започнах това, първо от много малък, може би 2-3 годишен, винаги съм прекарвал часове да строя с строители най-различни. Но всичко се разпали. Помня, бях 6 годишен, моята баба ми подари един пумпъл светещ, който тя ми беше обещала, че ми купи конструктор, ми беше подарила този пумпъл и аз бях много ядосан и съответно го щупих, уж без да искам, но го щупих. И в пумпъла вече вътре имаше лампички, имаше батерия и имаше ключ и това запали мой интерес към електричеството, електрониката и нататък вече в училище математика започнах да занимавам. И общо взето, откакто се помня, съм знал, че искам да правя роботи. Робко 01 е учебен робот, създаден в края на 80-те години в България. За наше бъдеще не знам, но бъдещето определено не е дефинирано само с роботите, но те са част от него. Така че използвах само механиката на робота. Съответно трябваше да реставрирам всичко, тъй като робота не се движеше, сгубих го наново и вече нататък съм надграждал с нови съвременни решения. Надявам се роботите просто да ни помагат да правят живота ни по-лесен. Геохрон. То означава от геоземя и хрона с време. Всъщност геохрон е един разновидност на световните часовници. В принцип световните часовници представляват няколко циферблата, които показват времето в отделни точки. Докато геохрон показва на всяка една точка и то в реално време. Като освен часовото време, показва изгрелите съзвездия за всяко едно денонощие от годината, показва деня и нощта настъпили на Земята, както показва и въртенето на нашата планета. Като в случая аз съм използвал само подръчни материали. Нищо в уреда не е правено по поръчка. Brain Researcher е едно устройство, което установява какви са вълните в мозъка и от какъв тип са и какво количество от тях се намира в дадения момент. И след като тази информация се обработи от компютър, може да се даде точна информация за това в какво състояние е мозъка. Тоест, ако се установи, че мозъка не е в добро състояние, в смисъл, че в момента не е в добро състояние и не би могло да функционира пълноценно, това устройство може да спомогне да се установи, че мозъкът е в такова състояние и така да се избегне излишната работа. Brain Relaxer, който спомага за най-добрата му почивка. Тя е много по-ползотворна и много по-бърза, защото чрез обикновено слушане на музика, само че с определени честоти, двете мозъчни полукълба работят в пълен синхрон, който спомага за много по-добра почивка на мозъка. Тоест, това може да се направи цялостен цикъл. Когато се установи, че някой не е в добро състояние, той си почива, след което може да се върне на работа. Освен това, когато често се използва второто устройство, което е за почивка, т.е. когато просто слушаме музика, но с него, като отчасти се променя съдържанието на музиката, но основата в музиката връзките в мозъка като цяло се развиват, подобряват се връзките между отделните центрове, кортексът става по-пропусклив, т.е. много по-лесно се осъществяват всички връзки в мозъка и така като цяло работи по-добре. Идеята е те да се използват за служители, които постоянно работят с голямо количество информация, служители, които постоянно са под напрежение. И ако някой човек получи такъв шансът да може да си почине, в смисъл възможността да знае, че той е разбиран от своя работодател и че работодателят му знае, че той е човек, а не машина, този шанс, тази възможност ще накара самият човек да се чувства по-сигурен, да се чувства по-спокоен. И така ще върши и работа си с по-голямо желание. Това е една книга, една фотоимпресия, която с помощта на снимките, с изреченията и с изобщо историята разказва една много красива история за дарването на природата. Тук на фона на снимките се разказва една изключителна история, как капки красота, как капки дъжд
създават всяка една природна красота от моя град. И може би тази история е възможно да се замислим за това колко красота ни заобикаля, колко много красиви мигове има около нас и как всички тези мигове са границата на нашето време и как можем да ги съхраним, да ги запазим в собствената си история. Фотографията е възможност да запазиш момента, да запазиш неповторимото в една снимка, да предадеш емоция, да предадеш чувство. Може би фотографията е комуникация с хората, комуникация с света. Наистина се старая да разкажа нещо, което ме е вдъхновило, нещо, което ме е впечатлило, както в книгата си, в фотоимпресията "Капките творят".